Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, ще си отварям супермаркет. Точно така, това е един нов симулатор, който е от типа на стример симулатор, на Car for Sale симулатор и така нататък. Като цяло игри, които ви харесват. И видях адски много позитивни коментари за тази игра и затова реших да я пробвам и аз. Разбира се, след като изгледате видеото и ако желаете да направя поредица, първо, искам да щупите тежко лайк бутона, второ, да напишете долу в коментарите дали желаете и трето, искам да ви кажа, че имаме нов support creator код в Fortnite, който е ShadowHex. Буквално най-лесният support creator код. Виждаме, че ни очакват и доста нови апдейти, като почистване, рафтове за кути, да си оголемяваме склада, интеракции с врати и така нататък. Адски много, само погледнете, адски много. Дори ще имаме охрана, камери и антитефт врати. Нямам търпение да бъдат добавени, а сега искам да започнем. Започваме с този малък магазин и трябва да го развием до супермаркет. Трябва да купим стоки, да ги поставим на рафтовете и да ги продадем. О, трябва да поставя и цени. С печалба, разбира се. За да не фалираме преди да сме започнали. Уха! Това е светът. Най-вероятно с това колело ще мога да ходя на някъде, но преди това да погледна компютъра. О, има и преминаващи коли. Окей. Така. Първо. Менеджмент. Ооо, имаме лицензии. С които ще мога да продавам яйца, мляко, бутилирана вода и така нататък. Доста по-скъпи лицензии ще мога да купя. За бира, за уискита, леле. Добре. Можем да си разширим магазина, но трябва сме четвърто ниво. Можем да си назначим касиери. Това все още е заключено. И тук се очакват апдейти. Окей. Ние не сме за това ниво. Първо. Имаме 50 долара. Уау! Ще мога да купя само тези двете. Уха! Почти фалирахме с 24 стотинки сме вече. Че тук е 2,99, ние ще го сложим 3,99. И хляба ще бъде 2 лева, какво да направя? Така. Охо, пристигнаха. Добре, взимаме кутиите. Поставям тук. О, първо трябва да отворим обаче. Ето така. О! Добре, това е толкова смут. Къде мога да го изхвърля обаче? В кофата. Да не правя бокуци все пак. Отварям и тази кутия с... нямам представа какво е това нещо. Аха, зърнена закуска, добре. Наредих я. Сега. Трябва да цъкна върху това и... О, то дори ми казва за колко се продава. 3,96. Бре! 3,69. Ето така. Тук това за 5,90. Моля! Добре, нашият магазин ще се казва Market 69. Опаля! И той е отворен. Ето я и първата клиентка. Тя ще си купи хляб. Купи повече. Ууу, вижте само анимацията. Още си вземе и зърнена закуска. Браво! Сега. Мерси за кеша. Аз не видях какво стана. Тя колко пари ми даде? А, опа! Чакайте, трябва да върна 62. Като ресто. Ето така. Окей. Този иска с карта. Добре. 9.38. Въй! Това е много яко! Уха! 3.69. Айде! Само с карти да плащате, ако може, че... 3.69. Готово! Трябва да направим 25 чекаута. Нека купим нещо друго през това време. Олио, паста... 25 долара, добре, идеално.
Фу, не ми стигат пари. God damn. Нека само олиото. Охо, имаме клиент. Така. Кеш. Колко трябва да му върна? Той ми е дал точно. Браво на моят клиент. Улесняваме. Олиото дойде. Нека го сложим ето тук под... Добре, до хляба. А, това е на Kaufland, олио. Леле, леле, леле. Каква неплатена реклама само. Боже. Това ще го направят 4. За съжаление. Охо, тази е взела 2 зърнени закуски. Така... Какво? А, трябва да й върна 4 лева. Добре. 2, 3, 4. Олеле. Оп, сега ще ги издокараме точно. Няма да й връщам повече. Че сме беден магазин все още. Мога ли да пиша? Не. Трябва задължително да кликам върху тези. Охо, някой купи олио. А така. 7.69. Абе. Май ще ги махна тия стотинки. Че са малко издевящи. Добре, това ще бъде на 90. Пак ще си остане марка 69, но... Оле, 70 долара ли бе? 5.790. А така. Повече профит да имаме. Това е добре. Малко ще сме скъп магазин, ама налага се. 4. А така. Само някой да не открадне, че ще яде шамари. И горе виждате ли в десния тъгъл нивото ми? 9.80. Мале, ние ще натрупаме пари много бързо. Този е дал точни. Така. 63 долара, нека купим още продукти. Ето, от тези нямаме, от тези и от тези 28. Може би още хляб, защото имаме пари, пък хлябът е първа необходимост. Не трябва да свършва. Имаме от зърнените закуски. Леле, те доставките са адски бързи. Добре, добре, добре. Трупам хляб тук. Кое точно, този кашон ще го оставя там, защото имаме клиент. Сега разбирам защо не са ни позволили да си разширяваме магазина и да слагаме някои неща, където си поискаме, защото ще стане пълен леш по принцип. Към някакви сладки. Сусо. С захар ли, какво е това? Нямам представа. Добре, идвам. Хляб. Вие само хляб купувате. Поне изкарвам пари от него и то доста. Няма да фалира, бе. Можем да бъдем спокойни. Кой е това? Аха, брашно. Добре, изхвърляме. Това е нещо подобно. Трябва да науча и разпределението в магазините, горе-долу. За да не слагам леле, това колко хляб награби. Аха, имаме продукти без цена, между другото. Ето това. Губя пари от него. Трябва да му сетна цената. А, той се възползва! 7.48. Ах ти! Ах ти! Възползваш се. 3.70. Ще бъдем скъп магазин. Тук ще бъде 3. И за това нямаме. 4, опа, 4.50. Хлябът си се знае, да. Добре, поне се запазва, поне се запазва. Кеш. Трябва да му върна 6 кинта. 30. Хайде, приятел, готов си. Олио със зърнена закуска, мадам, какво правите? Какво не ми даваш точни? Вдигнахме второ ниво. Спокойно, шефе. Точни не. 30 сотинки трябва да ти върна. Айде, лека. Така. Зърнена закуска нямаме. Направо нека купим... Тя е толкова скъпа, нямаме пари за 2 зърнени закуски. Защо е толкова скъпо това нещо? Между другото навън май се стъмва. Ние ще сме денонощен магазин. Денонощно ще убираме нашите клиенти. Не се притеснявайте. Само някой да не ми открадне стоката, че после ще се караме. Добре. Поставяме. О, дисплей е фул. Отдолу.
Няма какво да направя. Трябва да изхвърля тези кутийки. И мисля, че ден първи замина. Да, то се стъмни, но... трябва да включим осветлението. О, да! Денонощен магазин! Няма да спим! Ще работим докато не умрем. Но ще забогатеем някога. За никъде не бързаме. А така, мада... Оле, брашното свърши. Единственото досадно нещо е това. Още брашно. Купуваме. Имаме мебели, можем да купим още рафтове. $200 струва един. Имаме и хладилник. Кой ще ни трябва малко по-натам. Още едно такова за касиери, лампи, фризери. Абе, доста яки неща ни чакат. Така, това свърши. Оле, много малки печалби правим. Чакайте сега. Надявам се на това цената да съм... Надявам се на това цената да му се е запазило, а? Оп, пип-пип. 6.9. И да, запазва му се поне цената. И можем да завършим ден първи. Но ни остават два чекаута. Така че ще изчакаме първо преди да го завършим. Той е 9 вечерта. Оле, не, задължително трябва да си наема касиер. Аз ще откача да маркирам всяко едно нещо по-отделно. $2 и 70. Айде! Чао! Адиос! Чантичката и към вкъщи. Ау, я гледайте! Това ми е склада! Който не съм отключил обаче. Аз сигурно ще съборя половината сграда. Еми, този последен клиент май няма да дойде и трябва да завърша деня си. Добре, Enter! Това са статистиките ми. 24 доволни клиента, плюс 138 store points, имаме профит от 10 лева. Уау! Добре, нещо този бизнес не е много доходоносен, ми се струва. Уу, ще имаме и сметки! Заплащане, god damn! Това никак не ми харесва, че ще имаме и сметки за плащане. Нека проверим. Къде са тия сметки? Аха, ето тука. Добре. Бавно и полека, няма да бързаме за никъде. Не искаме да фалираме или да имаме проблеми, но... със сигурност трябва да измислим нещо. Уу, трябва да купим първият си лиценз сега. Който струва $200 и ни изисква трето ниво. От кое правим най-голяма печалба? Май от зърната закуска. Коре-долу. Профит 2,90, 2,90, 2,50, 2,90. О, ето това от сусото. Трябва да купим повече сусо. $12 ресто. Абе, мацка. Давай по-точни. Те пък него не го купуват, кой знае колко. Най-много хляба се купува. Да. От останалото профита е горе-долу еднакъв. Като купим лиценз, ще изкарваме повече пари. А така, повече зърнени закуски. 11,80 харесваш ми, харесваш ми. $90. Този лиценз какво ще ни позволи да продаваме? Вода, кашкавал, кафе, яйца, мляко и черно кафе. Окей. Преди това обаче трябва да имаме и малко повече пари, че... Да не стане тъй... 46 ресто. Е така... И на мене би ми било гадно, ако съм касиер на наистина. Да връщам такива суми. Поне да направи голяма сметка. Ай го пича, с един хляб е дошъл тука. 1,10. Айде да те няма. $99.
Бая време има да си пофармим, но ние можем да изтеглим кредит. Теглянето на кредит не е лошо нещо, стига да знаеш как да го използваш. Така, теглим кредит и купуваме този лиценз. Така, сега вече можем да купим вода, яйца, за млякото ни трябва... То ни трябва хладилник и за двете. Добре. Проблем. 8 и 70. Ей, сега ще го направим това нещо. 2 и 20. Ще стана бърз аз. Като касиерите в Kaufland. Какво е това ресто 80 долара, бе, пич? Мале, колко досадни клиенти. 10 стотинки, а това? 5,90. Чакайте, че някои от старите неща свършват. Трябва ни хляб. И от това там. Момент. Купуваме хляб. Зърнената закуска. Първо да махнем всичко. Така, зърнена закуска, хляб. Брашно. И едно такова ще купим. Слушай, сайди и това. Можем да купим кафе. Така. Също това е чай, едното. Фрич. Добре. Купуваме. Купуваме и един хладилник. За... Направо голям ще добавим. Добре. Айде, сусото. 4,50. Така. А голямото предполагаме хладилникът. Да. Къде мога да го поставя обаче? Айто тук. Добре. $3 ресто. Ей, сега ще заредим и стоките. Опа, така, с карта. Ще върнем кредита бързо. А какво е? Добре, редя го тук. Идвам! Трябва да си нема касиер. Задължително. Сега ще видим какво ни трябва за него. Денят свърши. $90. Това прекалява. Сега ще ги върна по 5 стотинки, ето така. Ще бъда гаден касиер да ти набутам жълтите стотинки. Ето тук. Това е някакво... Чайче ли, кафе ли, какво е, не знам. То започва да се стъмва. Тук слагаме 5 и 60. За да правим голям профит. Пускаме лампите, че клиентите няма са много доволни. Дропваме. Идвам, Сашко. Мале колко съм бърз. Ле, това къде го наредих? Нищо, така или иначе мястото свърши. Още едно. Кафе, чай, не знам. $3. Мале, ние имаме изключително малко пари. $10 пакета. А така! Голямата кешовица идва. Не се притеснявайте. Ставям това тук. Охо! 11. Опа. 11 и 20. Още работим. Ей, сега ще спра да идват клиентите, между другото. Отгоре го редим. Трябва да купуваме по-скъпи продукти. За да правим повече печалба. 17 и... Опа! Мале! 80. 7 и 70. Добре, снимам, защото си помислих, че не съм снимал до момента. 60 стотинки. То би трябвало клиентите сега да спрат да идват.
да наредим хляб, защото го свършим. Добре, харесвам играта до момента. Просто аз с купуването на този хладилник не избързах, но си затрудних живота, общо взето. Тези неща са към хладилника. Не мога да купувам след 9. New section. Аха, трябва да го разширим. $350 обаче. И 200 чекаута ми трябват, за да си нема касиер. Добре, преминаваме към ден 2. Или по-скоро към 3 всъщност. Оу, някой е дошъл и не е имал от продуктите. Total profit минус. Ясно ми е това. Но вече имаме повече продукти. Купуваме. Нещо да е свършило. Нямам представа. Ето ги тях. Опа. Отваряме. През витрината. Доста интересно. Леле, как ги наблъсках на няколко етажа. 2,40 максималната цена слагам. Това прилича на малко човеченце. А дори нямам представа какво е. Но още ми докара $4. Отворихме ли магазина? Да, никой не идва. Водата най-отгоре. Олеле. Идват доста бутилки. 2,50. Окей, ето го и първият човек. Яйца, яйцата трябва да бъдат скъпи. Надявам се. 3,98. Максималната цена слагам. Малко букук имаме, но какво да се прави? А така. Чао, пич. You can take your money back by right clicking on the bills. Аха. Ако нещо случайно объркам. Добре, добре, добре. Проблемът е, че не знам как да разбера, ако даден продукт ми свърши. Някъде ще ми го изпише ли, моля? Защото, да. Така. Тези големи сметки вече ми харесват. 70 стотинки. Какво ни липсва? Имаме су, имаме... Това цената май се покачва. 6 различни продукта трябва да имам тук. Бе, имам ги всичките, така като гледам. Охо, този си купи от това много. Охо. 76,20. Получих ачивмент. Ей, $10 нямаш за едно кафе. Все още не са ме ограбили, между другото, което е добре. Трябва да купя... Как му се казваше на това? Брашно. Тинов мани, чакай малко. Оле, объркахме. Аз си мислих, че няма как да объркам. Какво направих аз, бе? Бъй, какво ресто върнах само. То ми изкупи щандовете. Това го оставям тук. Гледайте как ме спира да грабя. А така, трябва да купиме су. Сусу. Пуваме го. И да не го караме да чака. А ние защо нямаме пари? Защо ние нямаме пари? $15.40. Аз както си погася кредитът? Зареждаме го. Така. Добре, идват големите пари. 30. 40. Добре. Трябва ни... кафе. Еспресо ни трябва. Ето го. $55. Олеле. Имам ли сметки за плащане? Да. Наем! Мале!
Да, кредитът беше добра идея, но нещата ще станат адски бавно. Като поредният симулатор, разбира се. Няма симулатор, който нещата да стават бързо. Помните, в Car for Sale в началото беше доста трудно, но накрая нещата станаха доста приятни. Изкарвам по адски много пари на ден. Всеки път, като я играя. Опа! Там всичко наред ли е в... Ще да... 70... Скоро ще си разширим магазина! Аз ще играя извън кадър, за да мога да събирам пари и да ви се случват по-интересни неща по време на видеата. Разбира се, ако нямате нищо против. Това нямам. Гледам, че е към края. Само, че кое беше то? Ето това. 19 долара. Още мъничко ще поработим. И този ден също ще приключи. 23.70. Тази игра ще бъде доста образователна в това как да си отворите магазин. И какви неща ще ви трябват. Разбира се, вие ако отворите магазин, няма да го отворите с два рафта. Ще бъде целият зареден. И по принцип нещата не работят точно така, защото би трябвало да може да си изключите договор склад, който да ви зареди магазина безплатно първия път. На негов си иск. Поне в моя град има такива неща. Би трябвало и в другите градове. Кое ни е на свършване? Ризът. Секунда само да го поръчам. Малко съм мултифункционален, но... Чао. 30 долара. Целувки ти давам, приятел. Целувки ти давам направо. Улесняваш ме. Ще си вдигна цените максимално. Някой път. Когато имам повече кеш и касиери, които да работят за мен. Мисля, че някой ми прави доставка. Кафе ни трябва пак. Много кафе пият тия хора, бе. What? Само аз и не пия кафе. Най-много едно бяло фрапенце. Ай, ще купим още, но то си и доста скъпо. 55 долара. То половината пари изчезват, когато купя един кашон с кафе. Вай, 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 вай. Нещо пари да има. Аз си мисля, че реално след малко ще мога да си разширя магазина. То... Да, денят свърши. Я да видим. Какво искаха? 350 долара искат и четвърто ниво. Ние вече го имаме. А, имаме клиент! Щях да мина към следващия ден и то да ме ограби. А така, ще пиеш кафе. 9 вечерта. Айде, опа, добре. Еми, надявам се сега на този ден да ги съберем. Total Profit минус като цяло, но имаме доста сметки и кредит за връщане. Ще оправим нещата. Цените падат на някои неща. Аз и с това трябва да се съобразявам. God damn. 3.98. 4. О, не. Аха, то докато не си отворя магазина, реално времето не тече. Добре. Нека оправим някои цени тогава. Да прибираме повече пари. Това е по-ефтиняло. Направим 3.50. Хлябът колко е? Добре, добре, от хлябът може да направим още печалба.
тук да се възползваме. Олиото, което беше станало колкото горивото. И сме готови да започнем следващия ден, като трябва да си платим, разбира се, и сметките. Моля? Ауч. Ауч. Това заболя жестоко. Вай, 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 вай. Ще трябва да фармя извън клипове задължително, ако искате да купувам някакви големи неща. Мале, мале! Какво се случи направо, не мога да повярвам. Кафе! Ти си моята надежда. Дано цената ти скочи на 20 долара. Ако може. Важното е, че всички клиенти, които са дошли до момента, са хепи. Доста трафик има. Я, това доч ли трябваше да е... Една вода. Една вода. Няма да направя пари с такива продукти. Опаля. Това отдолу трябва да го купя. Така. И аз пак нямам пари. Трябва да тегля кредит, за да си погася кредита. Така се очертава. Охо! Ей, такива всички да сте! Готово. Ще е хубаво по принцип, ако и в... Ще е хубаво по принцип, ако в играта добавят някакви други странични начини за изкарване на пари. Не знам. Фърли аксеси, така че предстои да разберем, когато я пуснат цялата. А да не ми го откраднат само. Готово. Мляко има колкото искаш. И от другите неща има колкото искаш. А така. Етаче. Готови сме. Аз ще стана калкулатор след тая игра. Казвам ви. А затова тук ни остават 3 дни. Мале, мале, мале. Пак щяха да станат нещата и без кредит, но доста по-бавно. Затова реших да го изтегля, за да ви е по-интересно и на вас. Пето ниво вдигнах. О, зърна и закуски нямаме. Е, поне са ефтини. Моля! 40 долара! А, да, то се продава за 7, нормално. Аз правя огромна печалба от тях. Но клиентите пазаруват доста малко. Още е като квартално магазинче, не е като супермаркет. Идват ти да се редят опашки с колички назад. Само яйца е, гледайте. Това как да направя пари, ми кажете? 3,98. Ох! Ей, тоя хляб с джедайска сила го взе. И това, мале. Този от Междузвездни войни. Чао. И мисля да спра да купувам, докато не останат по една-две бройки от продуктите. Буквално останаха 3 бройки сега. А така, изкупувайте старата стока. Ау, 2 кафета, 3... Леле! Пари, пари, пари! Надуших ги! 23 и 10. 3 кафета. 34 и 50. Качинг! Добре! От то реално имаме... Още един рафт с зърнена закуска, аз не съм го видял май преди. От брашното нямаме много. Скоро ще трябва да купуваме кашкавал също.
2 млекца. За 3,80. Добре, това може би ще мога да си го платя. А, имаме... What? Оле-ле. Защо всеки ден имам такива... А! Те са тия двете различни неща. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Еми, ще се надяваме на кафета, хора. Няма какво да стане. И да скачат цените. Да се надяваме, че цените ще скачат от сега нататък. 154. Мога да купя кафенце, защото свършвам. Оу. Ще трябва да купя и олио обаче. Че и то свършвам. И кашкавал. Боже господи. Пак останах без пари. А, супер. Couldn't find it. Не, няма брашно. Съжалявам. Този остана малко недоволен. Как път ти точно брашно ще искаш? Купуй си кафе! За какво ти е брашно? Идвам! Секунда! Сега да наредете, че няма и кашкавал. Добре. Нищо не каза жената. Какво направих пак? Хляб ми трябва... Хляб и брашно. И сметки за плащане. Хляб и брашно. И ще дойда да утре, защото свърши денят. Да видим как сме се справили. Само един продукт пак не е бил намерен. Вече имаме профит обаче от $150 направо. Не знам как се случва това нещо. Нека изчакаме доставката да дойде. Тук защо? Имам чувство, че нещо ми се губи. А, не, всичко е точно. Добре. Си заредим щандовете само. Тя не мога ли да ги... Натрупам едно върху другото. Как ще дойде обаче без да съм го поръчал? Банката. 2 дни остават до плащането на това. Трябва да си платиме найма. Който не знам защо е всеки дневен. Не може ли поне на няколко дни да бъде? Така е много досадно. Като е абсолютно всеки ден. Трябва да си чекна... И цените обаче. Защо не ми дава това да го наредя надолу? Защо не ми дава? What? Нямам представа. Добре, както и да е. Нямаше промени в цените, мога да отварям. Направо се изпотих вече. От работа. Не се ебавам. И след като... Изплатим този голям, малък кредит реално. 315. Знаете ли какво? Днес май ще мога да го изплатя. И да не се занимавам. А всъщност ние можем да фармим пари и на стрим. Какво ще кажете? Айде да започха да събират сусото. Откраднаха го направо цялото. $25. Мале, дано съберат 300, за да го платя това нещо. Тъкмо ще има и... доста по-малка лихва, така май. 28, добре, вървим супер за момента. Като изключим, че ще трябва да купим... А, сега ми даде да го поставя. Ще трябва да купим сусо. Което... Къде беше? Сусо? И
паста. Добре. Какви са тия $3 сега? Какви са тия $3, ми кажи? Тук в склада. По-нататък ще го купим и това, не се притеснявайте. Ей, леко, изчакай сега, не бързай. Тия долу никой не ги купува. О, тук ще има кеш, много кеш. 153 долара. Няма яйца. Айде, пак заминаха пари. Този сега може да е недоволен, защото видях, че бръкна там. 11:30. Добре, не е недоволен. Бързо. Аз мисля, че тук що направих 200 продажби. Защото взех achievement. Я да видим. Мога ли да си платя за касиер? Къде беше? О, то ми трябва и 10-то ниво. Иначе 100 чекаута съм направил, не 200. Добре. Ние сме 5-то реално. Да го вдигнем скоро. Но да, имам надежда до 9 да събера $300 и да ги платя тях, ама не знам. Купувайте повече кафе, хора, моля ви се. Бъдете добри. Чакайте да заредя вода в хладилника, че някои хора са много жаднички. Ето така. А защо няма 20 стотинки, има 25? В коя държава има 25 цели стотинки? 36 долара, красота. Надявам се това нещо сега да не се развали, като не е в хладилника. Кафе. Леле, много кеш, ще замине за кафето. Да. А те няма да го изкупя толкова бързо. Което значи, че най-вероятно няма да мога да си платя целият заем сега. Има някакви 4 минути и половина. Надежда, 23. 90. А така, ако трябва... аз съм ги платил тези, добре. Как да кажа да почакат, ама няма да има нужда. Оле-ле. 55. Готови сме. Този май направи оборот, да. 240, хайде. Знам, че можете, клиенти. Идвайте. Който разбира, тука се спира. От то ще може да продаваме и нехранителни продукти по-нататък. Бре. Та, лелка. А, купи стабилно предмети. Продукти. Предмети пък аз. 7. Съвсем мъничко ще ни остане. То реално, тук трябва да дам 314, а тук 315. Но... Аха! Той е все тази дали ще го платя на един път или ще платя тези двете. Защото не закъснявам. Така че... Мога да бъда спокоен. Дори да не го платя на един път. Няма да има абсолютно никаква разлика. Реално само зор съм си давал до момента. Еми, живи и здрави. Зареждам водата. Оу. Нямаме паста. Тези отдолу се сетиха да ги купуват. Добре, че са по-много. Така. Да, реално ще ги имам парите. Последен клиент, супер. Ще ги имам парите. Ей, сега ще го платя.
Вземи повече продукти, мадам. А така... Охо, охо, и още един клиент. Добре. Тази изкупи целия магазин. Явно от тях няма нищо. Гледайте какво става. Тук ни 20 долара виждам. Красота. Тази мацка се уля. И 10. Готово. Плащаме си това нещо. И сме чисти. Сме напълно чисти. От сега нататък всичко, което дойде, ще ни бъде печалба. Опаля. Не, че до сега не беше печалба, за да успея да го върна, разбира се. И то няколко дни по-рано. Но беше пък по-интересно да имам повече продукти. Тук мляко ще ни трябва. Лошо, че не мога да стаквам кашоните един в друг и трябва да хвърлям всеки един по един. Но, живи и здрави. Та, хора, до тук ще приключваме с този епизод. Всички клиенти са доволни. Имаме профит от 265 долара. Магазинът ще се разраства все повече и повече. Надявам се... Охо, я гледайте. Това е скочило на 4,90. Да, е тук също си го пишем. Кое е? Но с някакви стотинки. Да, както и да е. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, ще бъдете лайк, готово, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.